В днешното видео ще ви покажа как да пострижете къдрава коса и отстрани ще добавим един бърз фейд. Първото нещо, което правим, намокрим косата, за да може по-лесно да я разделим на сектори и да работим зона по зона. За по-лесно секториране на косата ще използвам Medium Hold Gel. Той ще придаде лека текстура и ще направи косата по-лепкава с цел по-лесно секториране. Първа стъпка, разделям косата на подкова. И започвам самото постригване от дясно наляво с вертикални сектори. Първия сектор е водач за втория, втория за третия, третия за четвъртия и така докато завъртим до края на главата. В момента завърших зона 1 и зона номер 2. Сега почваме 3 и 4. Това ще стане като разделим косата на две равни половини от въртела до средата на челото. По този начин създадох зони 3 и 4. Почвам от 3, като вземам водач от зона номер 1. Също нещо повтарям и от другата страна в зона номер 4. Имам водач отдолу и подравнявам по него. И сега остана да направим зона номер 5, която се намира по средата на главата. Нея ще я пострижа с филажен бръснач, защото така ще добавя повече текстура в косата и ще им подчертая къдравата структура. Почвам отзад напред, като отделям сектор и махам нужната дължина. Сектор номер 2, сектор номер 3. Ако искаш да разбереш повече за това как работи бръснача, кога и защо се използва, може да дойдеш на някой от моите курсове. Там разнищваме този проблем в дълбочина. Това беше последната стъпка от постригването на горната част на косата. Сега продължаваме към бърз фейда отстрани. Слагаме номер 3 на машинката и започвам да очертавам арката около ухото. Следващата стъпка, очертавам първия гайдлайн. За да стане хубава приливка и да има симетрия, 0 номер трябва да бъде равна на формата на трети номер. Продължаваме с шейвър и след това 0,5, нож затворен и продължавам с чистенето на долната черта. Нож наполовина отворен и предимно използвам ъгъла на машинката. Затварям на четвърт. Целта ми е да направя максимално плавен преход от кожата към косата. Това за мен е най-важната част на фейда и тук трябва да бъде без никаква грешка. Напълно затворен.
номер 1, нож затворен, правя нов сектор. Отново се връщам на 0,5, наполовина отворен и изсветлявам долната черта. От нож наполовина отворен, леко по леко затварям, докато не стигна на напълно затворен нож. И отново се фокусирам върху долната черта. Сега почвам отгоре надолу. Номер 2 отворено и почвам да улекотявам тази тежка линия, която се образува от номер 3. Едно и половина отворено. Затворено и така слизам през 0,5, докато стигна до 1. След 1,5 идва 1 отворено. Наполовина затворено. До напълно затворено. Тук стъпките на фейда вече свършиха, затова сега почвам детайлната работа и да доизчиста там, където има нужда. Затова отново се връщам на 1,5 отворено и вече леко и внимателно работя, за да постигна това, което искам и да получа този фейд, който аз желая, а не който е станал в момента. Ще използвам ножица и гребен за тъмните петънца, които са образували сноповете косми. Така по този начин ще ги разбия и влизам директно в зоната, която искам да работя. По този начин работя доста изолирано. И последното нещо, което остава да направя от тази страна, е да подчертая контура. Това ще го направя с помощта на тример, като използвам само ъгъла на ножчето. Това беше завършка на тази страна, другата ще направя точно по същия начин, 1 към 1. И последната част от постригването остана да оформим врата и да стилизираме косата. Вземем тримера и просто очертавам. След измиване на косата остана само да я стилизираме, като ще използвам отново Medium Hold гел American Crew. Той ще подейства като основа преди сушенето и след това накрая ще добавя форминг крем. Това е моето предложение за днес, постригване на коса с бърз фейд.